поле по... Които, защото не си пък съвсем падна от Марс. Я си носи детето. Ти ли ги даш тия ненормални идеи? Дръж. Аз ще казвам за мана човека семки. Бе, той ще държи бе три, колко ще държи. Дай да я отворим малко шапка. Нали ти предложи да я носим? Да. Е, къв голям черъп. Ще сме и да я забием с идеал. Не е късно да се върнем, така ще си ядеш семки. Ами ба, аз тия си са такова. Не бе, аз му обяснявам най-приятелски, че трябваше да вземем количката и то. Само позаплашваш, значи. Ти е пак кучета купрат тук. Това е сладкишницата. Сладкарницата е. Аз знам, ми беше интересно тук, кога беше изгърмяло тестото. Имаше една витрина с тесто вътре и те забрали... Забрали печката, дето топли баничките. И то вътре страшна жега. И това тесто беше нагърмяло, свалило вафлите от рафта. А насякъде беше тесто, разбираш. Забравих си селфи стика. Ей, искате ли чесън така? У баби не отивам. Ръкавички нямаме ли ръкавички? Вижте къщата как е паднала надолу. А? Вижте къщата, че мъзрата била поджизнала цялото, не разбрали?
Разбрах. Да, надолу. И понеже камъните не са слепени в мазата, всичко се е сринало. Значи за около 6 минути стигаме тук. 6, даже няма 7 май. Чушмето, чушмето. Кадяйо. То малко студено навън, ама се нарамихме. А, тя тама не де. Ни си, бабо, ние докато седнем. Яс ти, намувай са. Намувай. Чакай бе, спокойно яс, ние си. Ей, тя ли ми чака. Бремна му. Айде, влизайте, заповядайте. Каринчо, давай столове, бабо. Да, там ще. Да се скъса пружината. Не се притеснявай. Давай, стои ти, прави. Да се намуват.